Добър ден на всички. Сърдечно благодаря на организаторите на това представление. Аз съм силно привързана към проблемите на потоците от хора, които бягат от родните си места, напускат корените си, прекосяват граници с една торба багаж, без децата си, без близките си и търсят закрила и подслон. Това се случва в резултат на други събития, които предшестваха тези вълни и потоци от мигранти. Много конфликти, горещи точки и войни, които създадоха днешната последица. Това бедствено положение, което изживява Стария континент, Европейския съюз, нашата страна и всички наши съседи. Човешкото същество е на Земята, за да общува, за да живее със себеподобните си, за да се грижи за себеподобните си, за другите хора, да ги обича, да живеем в мир и любов. И конфликтите, дълбоките разделения, социалните неравенства, тежката мизерия и бедността водят до пагубни последици. Част от тези последици са днешния ни ден. Хвърляйки обаче един бегъл поглед назад, не можем да не забележим, че още през 2001 година европейското семейство е изработило една директива, която се нарича директива за временната закрила. След това последваха и други директиви. Директиви за връщането, директива за синя карта. В рамките на Шенген се дискутираше десетилетия наред за преформулиране на този инструмент, за изпълването му с ново съдържание. Инструменти се предлагаха. Повечето от тях обаче остават на книга и днешния ден е доказателство за това. Тези инструменти не се прилагат, защото ние някакси много бързо забравихме след Югославската война, че тогавашната миграция, тогавашните хора, които бягаха от войната, от бомбите и от конфликтите, днес в Европейския съюз определят като икономически мигранти. И това го припомням, за да кажа две неща. Че каквато и да е позицията на моята страна, на България днес в Европейския съюз, а тя не може да бъде друга, освен човеколюбива и да бъде основана на хуманността, ние не трябва да забравяме защо и как се стига до тези неща. Ние не трябва да забравяме, че нашата страна трябва винаги да бъде с високо издигнат мощен глас срещу войната, срещу конфликтите, срещу социалните неравенства и срещу бедността, които са основната причина за конфликтите днес. Позицията на нашата страна трябва да бъде балансирана с големите държави, които имат интереси и които бягаха от войната в Югославия, ние посрещнахме. Сега в Европейския съюз казват тези хора, които са икономически мигранти, трябва да се върнат обратно. Отново посрещаме хора, които идват от военни конфликти, от войни, но като че ли забравяме, че след 5 или след 10 години тези същите хора ще бъдат не друго, а следващите икономически мигранти, които ще бедстват, защото как се възстановяват територии след война, след бомби, след убийства, след насилия, не се възстановяват нито за година, нито за две, нито за пет, нито за 10. И това нещо ние не бива да забравяме. Три са основните неща, които трябва да имаме предвид и в нашата позиция. И аз очаквам днес на високо ниво експертно от научните среди, от всички участници, от вас днес тук на конференцията да дискутираме. Основните неща, разбира се, са хуманността, която стои в основата на решаване на кризата, сигурността и още едно важно нещо, по което напоследък се говори, но някакси отново неясно. Солидарността, която трябва да поемем всички ние. От Брюксел се чуват неща, които мен като юрист, като политик, като жена, като човек ме смущават.
Някой сякаш иска да ни натрапи и да ни каже, че солидарността в днешния ден има едно единствено измерение. И това е колко бройки бежанци ще приемем на наша територия. Не приемам такъв подход, защото солидарността има много измерения. Освен съгласието да приемеш страдащи хора, да им осигуриш по достоинство, подслон, хляб, образование, медицинска грижа и социална грижа, солидарността се изразява и в нещо друго и в много повече. Солидарността би могла да означава промени или напасване на националното законодателство за облекчаване на начина, по който ние приемаме бежанци. Да направим един хубав модел за интеграция на бежанци. В никакъв случай солидарността не може да бъде заплашвана с санкции. Нищо на този свят не може да се реши успешно и дълготрайно, ако в същността му и в началото е заложен конфликт, желание да се разправиш, желание да наложиш диктат, желание да покажеш, че твоето мнение и твоето становище е единствено правилно. За мен едно е важно. Да намерим солидарно решение, да бъдем много повече от едната страна на хуманността, на сигурността и да се опитаме да покажем, че с диктат и с разпоредби от Брюксел нещата няма да се случат. Солидарност и разбирането на солидарност не се наказва нито с наказателни, нито с каквито и да било санкции. Солидарността е солидарност. Тя има много измерения и може да бъде показана по различен начин. 21 век не е време за войни. 21 век не е време за военно решаване на каквито и да било конфликти. 21 век не е време за създаване на конфликти и след това отдръпване и назидаване кой как трябва да участва в решаването на големия проблем. Да не забравяме, че днесните бегалци от войната са утрешни икономически мигранти. България е миролюбива страна. Ние живеем в добросъседство, разбирателство и с желание да вървим напред заедно с нашите съседи.